Казвам се Вера Симеонова Цанева. Родена съм в едно малко китно село Нацовци до град Килифарево. Пенсионер съм. След учителските трудови дела и музейни, прецених, че трябва да се занимавам с нещо. Духът и душата го изисква. Реших да възстановя занаята на моите родители. Беленицата е един продукт на природата, свързан с царевицата. Самата подготовка на беленицата много е важна. Първо я слагаме на слънце, на въздух, да може да изсъхне много хубаво. Това, което е било близко до самия кочан, то е твърдо. И когато работя, не ми е приятно с него, затова аз така отрязвам, за да се получи листа. След това, като се отреже това нещо и се подготви, натопявам в съд с вода, хубаво изтисквам, слагам в една кърпа хавлияна, да може да попие водата, малко така да мине време и тогава почвам да плета. Инструментите, с които работя, и малки клечици с заострени хубаво и шило, което е с много тънък връх, за да мога да почна в началото тук само с него и след това минавам с кукичката. Това като кукичка го слагам. Използвам цветово, украса някаква, естетика да се придаде. Сега ще работя това, по-нежното. Един хубав голям лист разделям на 3. С едно по-тънко завързвам добре, здраво. Сега това е един по-труден момент, по-бавен. Ето. Затова, когато работя с деца, започвам и им давам започнато. Тези 3 листа правя косичка. Целта на косичката е да мога от нея да извадя, да направя дупчица, за да мушна лентичката. С едно от листата вече си правя самата жица. Това е жицата ми от продължението. Ето. Значи косичката и жицата. Тая косичка след това я правя така. Това е моята лента или това, с което ще плета фактически. Ето какво се получава. Стремя се да няма излишно. Трябва да направя дупчица и да мушна малката тясна лента. В село Смиловци останах да живея след пенсионирането си. Там дойде в мен тази идея да работя с беленица, нещо, което е полезно за бита и което съм видяла като дете от моите родители. Когато взех да се занимавам, реших да направя нещо още по-красиво, което те не са успяли да направят. Реших да направя панерчета, с най-различна форма, едно с едно да не си прилича и когато човек ги погледне, да си избере това, което му харесва. И пана за стена. Много здраво двете ръце трябва да държат това малко кръгче, за да се получи стабилност на започнатото. За да продължа това, което съм започнала и да нараства големината на дъното на панерчето,
Работя с малко по-широки ленти. Спираловидно във всяка дупчица се слага лента. Промушва се лентата и отива малко наляво. След това премятам и най-важното, което е за една хубава жица, това е да увия много хубаво това, което е от предното промушване. Тези дребничките ги увивам толкова хубаво, скривам ги. Това е много важно. Ето е лентата. Лентата ми става красива поради това увиване и поради това, че е с еднакви ленти. Изкарала съм дъното на панера, което 2 дена е стояло под тяжест и е добило правилната си форма. Всичката влага от листата е излязла и това е най-доброто, което позволява да започна вече панера нагоре. Жицата е тук и я вдигам нагоре. Ето така. Да застане върху последния ред на дъното. И ето оформя се вече. Тая жица много красива трябва да бъде и да се направи хубаво, гладко и лявата ръка страшно много да помага. Като ми е по-дълга нишката, тя ми показва през колко дупчици да видя. Ето тук минах през 2, защото беше по-дълга. Тук минава през едно. Щом ми прилегне, няма значение дали през едно или през 2. Цветната беленица я правя на огън, защото тя не може да хване боята така и се вари и зато е малко по-слаба. Ролята на ръката. Такането на рогозката изисква няколко правила. Първо, стъна да бъде много добре наснован на основата, много стегната и тук това служи за разпределение на самата основа, а тези краища тук да опънат крайната жица настрани, за да може, когато се плете вече с мократа беленица и когато се изплете, като изсъхне, да не се свива, а да стане хубав край. Това е основата, това е вътъка, това е беленицата. Беленицата е вторият много важен елемент, от който зависи самото такане. Първо, трябва да е по-дълга. Да се намокри. Водата хубаво се изстисква.
Оставя се на открито, за да малко така да се... водата да се вземе. И третото нещо, това е ножицата. Тя е непрекъснато в ръцете ми. Всички груби неща от листа, ето, трябва да се изчистят, за да се получи този лист. Сега показвам по-сложната техника. Паче крак. Така се нареждат нишките, че се получава едно върху друго, като паче краче. По-бавна е, защото се работи с две нишки. По-бавно става от другата пъртената. Ето тук е с едно. Когато се работи, става много по-лесно, а тук двете трябва да се движат и ръката трябва да държи и двете внимателно. Самата ширина на листа, ето това. Трябва да бъдат еднакви листите, за да не се получава голямо, дебело. Това, което сме плели, е засъхнало и затова давам малко така намокрям. Слагам много близко началото на листа, че да се скрият тия дребничките, които са останали краища. Тук има едно друго, което след малко ще бъде прибрано от новия лист. Ръката оформя да бъде ето една хубава жица. От нея зависи как ще изглежда. Сега, тук е по-трудното, защото трябва да държа тази дебела жица, но трябва да приготвя и другата. Ето я. Докато ако е само едната жица, направо редиш, а тук трябва двете. Понаждам. По същия начин завивам и оформям другата жица на око. Не може да бъде, нали, точно малко тук е по-дебел бил листа. Махам всичко, което пречи да изглежда добре и вървя. Щом тази нишка е отзад, тази ще бъде пред това нещо. Но ще бъде отзад на следващото. Ето. Издърпвам здраво. Държа много добре, за да не се разплете това нещо, да се развие. Сега следващията нишка минава отпред. Тук отива отзад. Ето. И така се получава пачия крак. Ето го. Да ни става рядко и в същото време, колкото изплетем, аз с ръка го правя, натискам. И пак завивам много внимателно, да покрия всички дребни останали неща. Включвам и новия лист. Ето. И продължавам. Затова е по-труден пачия крак, защото се налага да се държат и двете ленти и в същото време трябва да бъдат, да се слага нов лист. Това е най-трудното. Сега тук минава отгоре, тук трябва да мине отдолу и да завърши с това нещо. А това, другото, ще мине от тук. Ето го. Това е края. Сега това ще мине отдолу. Всъщност редуват се. Сега показвам, това е много по-лесно, ще го видите и много по-бързо става.
но беленицата трябва да е много хубава, дълга. Ръката свиква да опипва това нещо и да го стяга толкова, колкото да бъде съразмерно, цялото да бъде еднакво. Интересът от занятия е много голям. Тук на Етъра много групи ученици минават, нали, деца. И бих желала, ако мога, докато мога, да предам занятия и на други.